последният creational pattern е singleton. Поне за мен singleton е най-лесният за разбиране, най-лесният за обяснение и така, може би най-простичкия като цяло дизайн патърн в 23-те на Gang4. Какво представлява singleton? Според описанието в DoFactory, singleton осигурява един клас да има само една инстанция и освен това осигурява точка на глобален достъп до нея. В UML диаграмката, както виждате, има само един елемент и той е самия клас singleton. Той се състои от инстанцията, която е private и също така има един метод, който е за взимане на тази инстанция, който вече е публичен. По този начин се осигурява глобалната точка на достъп до тази единствена инстанция. Сега ще напишем малко код, като под малко тук разбирате наистина малко, защото на практика наистина са много лесни нещата за singleton. Така, кръщавам си проекта направо singleton design pattern. И сега, единственото, което трябва да направя е един нов клас, който ще кръстя singleton. Сега, в зависимост от това, което искате да направите, този клас ще бъде с различно име. В примерите тук в DoFactory е даден на Load Balancer. Load Balancer е нещо доста интересно, което е хубаво да се поинтересувате, да видите какво представлява. В това приложение, което е Load Balancer е така нашия singleton клас, който трябва да има една единствена инстанция, а GetLoadBalancer е метода, който дава достъп до нея. Тъй като singleton може да бъде обяснен без конкретен пример, реших да го покажа просто по този начин. Класът singleton ще бъде нормален клас, който вътре в себе си обаче ще има една private статична инстанция, която е от тип singleton и в повечето случаи просто се кръщава instance. Сега, освен това, имаме един публичен метод, пак статичен, връщащ singleton и ще си го кръстя getInstance. И по този начин вече сме готови с private една единствена инстанция и глобалната точка до нея. Сега, тук по принцип имаме едно return instance и единственото, което остава да бъде дописано в метода е една проверка. Ако инстанция все още няма, тя трябва да бъде създадена. И това е абсолютно всичко. Тук обращения с this няма как да имаме, тъй като, както знаете, това е статична променлива от класа, към нея трябва да се обръщаме с името на класа, така че инстанс към момента е напълно достатъчно. Сега как се използва singleton в нашия клиентски код? Там по много лесен начин. Създаваме си singleton, който няма да бъде new singleton естествено, поради простата причина, че това би създало нова инстанция в повечето случаи. Това ще бъде singleton.getInstance. Ще си направя отново същото нещо с S2 singleton getInstance и сега просто ще проверя дали двете са еднакви. Стига да реши да стартира. Така. И да, двете инстанции сочат към едно и също място в паметта, т.е. S1 равно S2 връщат друго. Ако опитате да създадете две инстанции на един и същ клас, със сигурност няма да се получи, тъй като това равенство няма да се получи, тъй като двете нови инстанции ще вземат различно място в паметта и за това равенство ще върне false. Както вече казах, singleton е много лесен за разбиране, още по-лесен за имплементация, както виждате имате един единствен клас и в интерес на истината е много използван. В DoFactory Frequency of Use е описан като 4 от 5. На практика много готови фреймворци са изградени, базирани на singleton, като един от тях, например, Angular 2. Така че много е полезно да знаете как работи singleton и за какво се използва. С това приключваме всички creational патърни.
От тук нататък започваме с структурните шаблони за дизайн и на първо място адаптер.